Здравейте, казвам се Кристина. Идвам от България, за да си направя ринопластика в Тачик Health Clinic Истанбул. След това бях посрещната от Сараб, която беше неотлъчна до мен през цялото ми преживяване. Беше с мен в болницата, беше с мен във всеки един труден момент. Аз съм много щастлива, това е нещо, което исках ужасно много време и най-накрая имам прав нос и дишам. Всички бяха много мили с мен, нямам забележка, препоръчвам ги с две ръце. Невероятни хора са на първо място и вярвам, че ще направят вашите мечти реалност. Благодаря ви! Don't want no other lover. I want nothing above you.